След пресъхването на язовир Студена, довел до водната криза в Перник, се пристъпи към търсене на алтернативни водоизточници. Пред журналисти в Стара Загора, премиерът Бойко Борисов съобщи, че вода е открита в пещерите край Перник, но трябва да се сменят 80 км водопроводни тръби, което ще струва около 20 милиона лева, тъй като настоящите са от 1953 година. Хирич, няма по-млада от мен тръба. Пратил съм ги министрите там. Разбира се, си понесат отговорно всички, които през годините са допринесли за това. Но когато говорихме за водните цикли, колко са важни да използваме европейските пари, имаше градове, буквално, които проспаха периода. Повод за посещението на премиера в Стара Загора е отпуснати от правителството първи транш от 4 милиона и 500 хиляди лева за изграждане на многофункционална зала с 5200 места в парк Артилерийски, която в момента се проектира. Ще направим нещо компактно, в същото време работещо, с което и премиера да се гордее. Затова наистина искам да му благодаря и за тази зала, за парковете, за спортните зали, които се направиха в града, за футболния клуб Берое, за който се направи толкова много. Имате сега пари да проектирате, да мислите и да направите нещо красиво в този парк. Хората му се радват, да е много функционално. Премиерът съобщи, че предстои да бъдат завършени мащабни проекти в страната и след това ще се пристъпи към изграждането на 4-лентов път, свързващ Стара Загора с автомагистрала Тракия. Така че това ще довършиме и тогава ще направим в четвъртия мандат, макар че сега тогава мога да направим него премиер, за да може да довърши това, което захвана. Пък аз мога да си дойда да си ставам на Стара Загора кмет и е така ще искам. Си, да не ме забравиш тогава, да почнеш да викаш много ви е. Министър-председателят съобщи още, че изграждането на тунела под Шипка се реализира много успешно. Хората не го виждат. Те ако знаят какви мостове под 100 метра високи, с километри дълги, са готови вече. Малките тунели са готови, за осветлението им слагат. До 31-ви трябва да светнат. Защото по европейски програми са и трябва да затвориме годината. Добре, че и 31-я работен ден. И влизаме в най-големия тунел. Бойко Борисов заяви, че следващата година ще премине под знака на стабилност и работа.